заедно с верските злодеяния, които от 5 века насам търпи нашият народ от омразната турска власт. Всеки от нас нетърпение очакваше този момент. Май започва вече денят на българското народно въстание. Нашите юнаци българи не трябва да се боят от смъртта и разните други опасности. Напред, братя! Дигайте пушките ръце, да се срещнем един други против неприятеля, да запазим своето отечество, да придобием свободата си. О, българино, докажи, че живееш и ти, покажи как знаеш да оцениш скъпата свобода. Чрез днешното си въстание ти ще да добиеш свобода, с бой и със собствената своя кръв. Щупи хомотът, който сече твоя врат като стрион. Бъди юнак неустрашим срещу неприятелят. Сражавай се, воювай геройски, но не отказвай благоволението си към робът. Днес, в името на българския народ, ние обявяваме пред целия свят, че желаеме или свобода, или смърт на всичкото население. Напред, напред, братия! Бог е с нас!